Още не сме започнали, а вече топката е някъде извън терена. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мене брат ми и добре дошли в днешният епизод на Футболни предизвикателства. Искам да благодаря на Puma България, че подкрепят това видео и за бъдеще може да очаквате такава поредица. Линк към всичките техни социални мрежи ще може да откриете долу в описанието, а вие ако желаете още такива видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Именно нещо, което брат ми не знае за това предизвикателство, и това е, че за всеки загубен рунд ще трябва да прави нещо, а какво е то, ще разбере съвсем скоро. Така, първи рунд ще бъде гредички, като ще имаме два рунда за гредите. Първи рунд ще бъде горна града, втори рунд ще бъде странична града. Така че давай, горна града. Първи удар, първа града. 1-1. 2-1. Три, две. До сега само една е пропуснал. 4-2. И последен удар за него. 5-3. Това е лошо за мен. 1-1. 2-1. 2-2. 5-4. Не мога да повярвам така. Нещо, което ще трябва да направи той, е за всяка моя оцелена града да направи по 5 лицеви. Аз оцелих 4 гради, така сега ще трябва да направиш 20 лицеви. Давай ти си. Наказание. 20 лицеви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Време е за втори рунд, където ще трябва да целим страничната града. 1-0. 2-1. Спокойно. 3-2. Това беше града. 4-3. 1. Ще оцеля ли 5 от 5, а? Не, започвам. Попусна ли тази, аз ще бъда наказан. Така че... Добре. Лъж, колко ти остават? Спасен съм за момента. 3-2 ли си? 3-2 си. 3-2 съм, да. Града ли беше това или не? А? Града ли беше, че не види? Не. По същия начин с лицевите опори за градите, колкото ти оцели, толкова и аз трябва да направя по 5. Така че и аз трябва да направя 20 лицеви. Няма ли да броиш? Мерси! Забравих си бройката. Май направих 21, не съм сигурен. Второто предизвикателство ще бъде от аут линията да вкараме гол. Като тук наказанието ще бъде с клекове. Головете на победителя умножени по 10. 2. Града. По-лекичко, по-лекичко. За малко. Пак излезе! Гледай сега как се прави. Какво ви казах? 1-1! Де от 2 правим ли го? Аха!
А дай да пробвам аз веднъж стрелата. 3-1. Я дай още веднъж искам да пробвам. 5-1. Много далеч. 6-1. А? 6-1. Абе, ама кой? 7-1. Последна. Дали ще има 10-2 или ще се стана на 10-1? Не е било късмет! Спирам го. Голубите ми по 10 за клекове. Клекове? Нормални клекове. 1, 2, 3, 4. По-добре лицевите да правим. 5, 6, какви са тия звуци от тебе? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20. Ставите му пугат като... Я, давай, пробвай още един път, ако искаш. Ай, ще направя аз 10 клека, ако вкараш. Ще направя аз... А? 20. Добре, 20, ако вкараш. Кво? Да. Ето последно мога да го казвам всеки път. Дами и господа. Еми, съжалявам. Няма да правя нищо. Време за предизвикателство номер 3, където ще трябва от въздух директен удар и гол по въздух. Тук ще имаме отново 10 опита, като за всеки вкаран гол ще трябва да се направи от едната врата тичане до другата. Така че да видим кой колко километър ще не върти. Искаш аз да съм пръв този път? Ти се губиш като ходиш. Първи, но добре, давай. Така ми има на... А, добре, да, дай, също. Дай първо ти аз. Добре, давай. Уцелих вратата, ама малко не уцелих топката като хората. Стига, бе! Стига, бе, града! 3-0, нямам думи! Аз ти казвам. Първия рунт е прокълнат. Давай. Много висок. 4-0. Да, как я даде? Ако съм изтървал една бройка, то си е за мен. Тия последни 3 ги вкарвам. Стига си тия балонки, бе, човек. Никой не успя. Понеже дойдоха хора и да ним пречим за наказание сега, и двамата ще направим 10 дължини на половината терен. Давай да се захващаме. И така стигаме до последното предизвикателство, което ще даде бонус точка на един от нас. В момента аз водя 2-1, тъй като четвъртото предизвикателство никой не го спечели.
Сега ще си бием дуспи, от които той ще може да изравни или аз да победя с 3 на 1. Нека видим кой ще спечели. Това е тази силка. Това сме оплаши. Не, 5-2. 5-3. А, 5-3. 3 от 5 за него. Да видим дали ще го победим. Ако изпусте рак, губя, нямам думи. Еми, победи ме на дуспите. А миналия път аз те бих обаче на дуспи. Еми, резултатът е 2 на 2. Ще има продължения. И така, до тук ще приключваме с днешното футболно предизвикателство. Надявам се да ви е харесало. В следващият епизод може да очаквате и таен гост. Така че абонирайте се за канала, за да не изпускате видеа. Разбира се, ако желаете да гледате възможно най-скоро следващото, не забравяйте и да пръсите лайк бутона, напомням. Линк към социалните мрежи на Puma ще може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че бяхте с нас. Чао, чао и до скоро!